Здравейте, Прото, как хора! се казва? Аз Добре. съм Кръсто74 и това е инфо видео за Ender Gameplay България. Кой го е написал така? Добре, сено. И ето, това сме тримата членове на чанала. Ще снимаме си на всякакви игри. Ето я дискусията. Коста, майнаци. Аз съм Кламбой. Кламбо и Прото са тука. Аз ще снимам на CSGO и на други игри. Те ще снимат на фото и падне. Да. Кът на тебе. И тъй. Да. Аз имам на много игри. Ще имам на Half-Life. Да ги изглежда. Добре. И така. Това беше. Чао.